Най-любимата ми част е, че ние постоянно се срещаме с новите технологии, изследваме нови начини на решаване на стари проблеми или на текущи проблеми, постоянно развитие и понеже ние сме нов и млад екип, имаме възможност да тестваме и да имплементираме най-новите решения. Екипа е много силен, ние се грижим да поделяме знания, да работим заедно, да се допълваме един друг и работата е приятна. FarVision е място, на което човек може да научи много и за програмирането, и за финансовите пазари, може да се запознае с много интересни хора от най-различен бекграунд. В FarVision кандидатите имат потенциал да научат бързо много неща и много бързо да допринесат за развитието на цялата компания. На вас ми интересни финанси, просто пробвайте. Ние сме отворени и само ще се радваме.